тебе. Радио се от вкаран гол. То няма вратар, То няма няма го гол. караш. То няма врата и гол и се радва. Се радва и на той ли се учи ти, как се радва ти? То трябва да ти иди отвътре, как се радва. Ми игра като Дунав Руса, бе, Марго. Като Дунав Руса. Дечко, ние сме в група, бе. Ма сте слаби. Що не бихте нас? Що не ни бихте? Не знам. Аз чувах хеновете на Руса. Що? Защото се отвори. Айде да влизаме, айде. Влака! Кажи влака. Не е влака, гърми. Влака. Гърми облаците. Дядо Божи, гърми. Облаците, не е влака. Тук няма влак. Има. Има влак. Няма такъв влак. Има влак, бе. Абе няма, бе. Има влак. Има кучето. Има кучето. И тя